седмица преди Великден. Дойде време и за онази събота, в която легендите оживяват и ни пренасят в миналото на българина. Във фолклорното ни богатство заслужено място имат и те. Магични, красиви, игриви. Пременени се стичат към селото с кошници в ръка. Лицата, обагрени от вълнение, разкриваха тяхната радост, а трепетът в сърцата им бе съпроводен от празнична таинственост. Девойки, съхранили в себе си духа на българските традиции и обичаи. И тъй, звънката песен на лазарките огласи дома на стопаните. Добре сме ви дошли, млади моми лазарки, да ви попеем, да донесем пролетта и радостта. Наричаме тази къща, тези стопани, здрави да бъдат, злото да не препарва. Хей стопани, но скоро Великден е, с тази песен, дето ще ви спеем, вие дарове ще ни дарувате, че както ще бъдат червени яйцата, така да са червени бузите на децата. Момичета, знаете ли песен за момчета? Знаем! Лазар се вози на пъстра кола и село ходи, Богом се моли. Я дай ми, Боже, ситен ми дъждец, ситен ми дъждец, роса да росни. Момичета, една песен за една хубава мома. Вилай, мома, Лазаре, зелен венец, на венеца Лазаре, пъстри китки, на венеца Лазаре, пъстри китки, пъстри китки Лазаре, босилкови. Юна гледа Лазаре и се чуди, как да вземе Лазаре една китка. Та се спусна Лазаре, пая грабна Лазаре, без да пита. След благословиите е време и лазарките да получат своите дарове. А сега, момичета, за хубавите песни да ви дарувам дарове. Заповядайте на хубава прясна питка. Наред с прясната добруджанска погача, девойките получават и небоедисани сурови яйца, с което се слага началото на подготовката за предстоящия празник. Домакинята взема няколко шепи жито и ги хвърля върху лазарките. Те се опитват да съберат колкото се може повече, защото колкото е повече житото, толкова повече пшеница ще има на полето. Хващайте, момичета, сбирайте, нека бъде голям берекет. След това го отнасят вкъщи и го прибират в хамбара. Всяка пролет Добруджа запява заедно с лазарките. Техните гласове събуждат земята, преминават през вятъра, през времето. Пременени в багри и стакани на станове, звенци свити от вяра, те носят благослов. За дом, за любов, за живот. А щом песента им отшуми, остава тишина, която пак ще ги чака, защото лазарките отново ще са тук, на пролет. И докато ги има и гласът им пее, традицията ще живее. Добруджа. Там, където земята и сърцето помнят.